Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от залата на Първа езикова гимназия във Варна, от където ще предадем и второто полувреме на втория полуфинален плейоф от мъжкото ни хандбално първенство между Спартак, Варна и шампиона и носител на купата Локомотив. След 30 минути игра, убедителна предина за железничарите с 23-11. След малко ще изсъобщя и тези, които са на терена. Отбелязваме и първия гол, дело на Бранимир Балчев, 6-то негово попадение, който прави резултата 24-11. Спартак и цял бял спортен екип. На вратата има лека корекция. Сега обаче да проследим още една опасна атака за Локомотив. Георги Атанасов, невероятен матч прави днес, 8-ми негов гол, 25-11. Отново продължава доминацията на железничарите. Състава на Спартак на вратата с номер 1 е Енчо Енчев. Добълът започна Ерсюн Хистин с няколко добри намеси, но сега старши треньор Веселин Станков е решил да даде шанси на опитния Енчев. С номер 10 Георги Стоянов, четвърти виждате Живко Димов. С номер 13 се е появил Здравко Славов, който не започна сред титулярите. Пилота на Спартак Димитър Стоянов с номер 11 и Владимир Няголов с номер 14. Отбора на Локомотив на вратата Ивайло Костов, също промяна, започна Михаил Пенев. Сега обаче наставника Никола Карастоянов проследява една опасна контра за Локомотив. Тук още влезе Димитър Грозев, бележи нов гол за железничарите, 26-11. Доста смения направо Никола Карастоянов, освен Грозев. В игра са още номер 2 Чевдар Чернев с номер 20 Косадин Иванов, който получи травма. Виждаме, че не е била сериозна. Георги Танасов, единствено от тези, които започнаха двобоя, остава с номер 4. И Бранимир Балчев, разбира се, който реализира преди малко с номер 13. Съди на днешната среща са Младен Белов и Галин Караджов. А делегат на Българска федерация хандбал е Виктор Найденов от Добрич. Вихрено начало за шампионите. Три поредни попадения. Тя интрига и без това нямаше, но сега пък тотално вече я отписаха. И са на път да стигна до много, много категорична победа в тази втора плейофна среща. Добра намеса сега на вратаря Ивайло Костов. Куца, куца играта в нападение. Бранимир Балчев сега. Добър изстрел, но отлична намеса на Енчо Енчев. И продължава атаката на Локомотив. Чавдар Чернев, един от най-опитен, да не кажа най-опитния хамбалист на терена в момента. Балчев. Отлично изпълнение отново на Георги Атанасов. Просто от всяко едно положение му върви днес и успява да бележи. 8 или 9 гол. Е неговия 27-11. Шок бих казал за Спартак, тези начални минути на втората част не могат да стигнат до попадение. Не е доволен, виждам сега Веселин Станков. Доста така оклюмали изглеждат на скамейката на Спартак. Явно ще трябва да насочат изцяло усилията си към плейофа за бронзовите медали. Там те ще срещнат загубили от сблъсъка между Добруджа и Чардафон. Добричли и Ворец е на 0 победи. Тази вечер е втората среща в Габрово. Да припълня регламента, играе се до 3 успеха, до 2 успеха от 3 мача, като третите срещи при евентуално равенство в първите два са насрочени за 26 април. Сега имаха възможност тук и буквално бе туширан пивота на Спартак Димитър Стоянов от Балчев. 7 метрово хвърляне. Живко Димов ще го изпълни. И рядко наблюдаваме доспи в днешния двубой. А сега за първи път виждаме, че в игра се готви да влезе и Димитър Николов за Спартак. Да проследим обаче Живко Димов. Успя. Третия негов гол. Ето и първия гол за Спартак. 5 минути от началото на тази втора част. 12-27. Така радостното, че Костадин Иванов, пилота на Локомотив, не е контузен, не е сериозна травмата и
го виждаме отново в игра. Чавдар Чернев сега в ролята на разпределител към Балчев, който също прави силен матч. Удар на Чернев, добро спасяване, вече третия вратар на Спартак е на терена. И сега добавката тук на Кирил Савов. 28 на 12. Да, нормално е двамата треньори да дадат час на всички състезатели, които по-рядко се появяват в игра, да ги видят в такава игрова обстановка, тъй като явно е, че такава разлика от 16 попадения. Сега отбелязваме попадение на Димитър Стоянов. Трето за него и 13-то за Спартак. Веселин Станков отново виждам, че не сега се успокои малко, седна, бе готов отново да вземе прекъсване. Наистина тежко начало за неговия отбор. Буквално бяха попарени с три бързи безответни гола от съперника. Камбалисти в бяло. Опита сега с плонж Костадин Иванов, отново рисково да отклони посоката на топката, но тя премина встрани от вратата. Тук има опасност да се хлъзне някой. В този момент обаче отбелязваме Георги Стоянов, отново напомня за себе си четвъртия си гол. 14-ти за Спартак срещу 28 на съперника. Чавдар Чернев много хитро изведе младия Димитър Грозев, който бележи за втори път. 29 на 14. Позанемариха защитите и двата отбора за сметка на нападението. Добра е резултатност, но виждаме, че в фаза защита. Сега Георги Стоянов се разтегна отново към Димитър Грозев и той отново бележи. Блаво на младото момче с номер 5. Отбора на Локомотив и не издържа Веселин Станков. Виждате, само 7 минути от началото на тази втора част, но явно нещо не върви в редиците на Спартак. Те отбелязаха едва 3 попадения срещу 7 на съперника. И докато виждате какво е настроението в лагера Локомотив. Въпреки че Никола Карастоянов, той винаги е недоволен. Максималист. Сега виждате и най-интересните моменти от началото на тази втора част. Край на прекъсването. Наистина няма какво да губят хамбалистите на Веселин Станков. Такива са реалностите в момента. Просто има разлика класите на двата отбора. Локомотив продължава да е пълният доминатор у нас. Да се надяваме да го покаже тази година най-сетне на европейска сцена, тъй като последните две заради финансови, по-скоро липса на финансови възможности, не успя да излезе в евротурнирите. Все пак да свирати часовника, тъй като няма конкуренция у нас, да видим докъде са стигнали. Това иска и Никола Карастоянов, но да се получи. Сега успя, добре се пребори тук младият Димитър Николов. Първи гол за него, 15 на 30. Чавдар Чернев добре разтегна играта по диагонала и Кирил Салов, трети негов гол, бързо връща попадението, 31 на 15. Осем минути от началото на тази втора част, втория полуфинален плейоф между Спартак и Локомотив от мъжкото ни хабаво първенство, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Аз съм Красимир Николов, а виждате колко лесно случая не се получи, но губят топката в нападение хамбалистите на Спартак и отново Димитър Грозев, който е, бих казал, хита на това второ полувреме, четвърти негов гол, само за 8 минути на терена, 32 на 15 вече за Локомотив, очертава се разгром. Тази връзка да повторя и датите за суперфинала. 4, 11 и 18 май, като вече единия финалист, можем да кажем,
доста преди края, че е ясен. Шампион Локомотив за пореден път ще прави дубъл. Сега е неуспешен изстрел. Добре се намеси тук, обаче Георги Стоянов защита. Има поглед, така успява да пресича тези дълги подавания на противниковия вратар. Тръгна сега сам и не го разбра Живко Димов. Затова негово включване отново. Този път пивот, ако Седен Иванов е оставен непокрит. Третия негов гол. 33-ти за Локомотив. 10 на 4 за победенията само в началото на второто полувреме, за няма и 10 минути игра. Виждате, буквално всяка минута гол за червено-черния отбор. Именно затова и публиката в залата е толкова тиха, тъй като вече всичко е ясно, макар че се чуват отделни възгласи за подкрепа на един от двата отбора. Все пак е дерби на Морската столица, колкото и силно да звучи това през последните години, тъй като Локомотив винаги го печели. Отново сирийски сигнал и поредното неразбирателство във фаза атака на Спартак. Чернев сега с голям опит, вижте с каква лекота сменя фронта на атаката. Балчев застава сега на върха. Той има 6 гола до момента, втори реализатор състава на железничарите. 9 метра ухвърляне. Нямат работа и двамата съди, Младен Белов и Галин Караджов. Все пак добра възможност за Спартак да срещне силен отбор. Сега Ерсин Хюсин се завърна, но бе хванат в крачка тук и Локомотив отбеляза 34-то си попадение. Отлично се включи Димитър Грозев, номер 5, може обележен в червено-черно. Адмирации за това младо момче. Живко Димов сега се опитва да пробие отново. Неточно изпълнение Даниил Ангелов по лявото крило. Опита се доста хитро да завърти топката в обратния ъгъл. Сантиметри по край градата. Остро атакуват също така, освен и агресивна защита. Показват добър матч днес за Кирил Савов. Четвърти него гол. 35 на 15. Завърна се Ерсин Хюсин на вратата, но до момента няма успешен ход. Много е важно вратаря с някакво добри спасяване да вдигне тонуса на своите съотборници, но за съжаление в отбора на Спартак не се получават нещата. Да видим сега дали Георги Стоянов няма отново да пореден гол. Стадин Иванов. Този няма да бъде зачетен. Имаше сирийски сигнал. Този път грешиха и хамбалистите на Локомотив. Възможност за контратака. Най-сетне контра от Спартак, но в последния момент младия Димитър Николов завършващо подаване бе много неточно. Сега прекъсване и за Локомотив, ако не се лъжа тук Никола Карастоянов в тази 13-та минута при резултат 35 на 16. Виждате каква огромна разлика. До 10-15 минута успяват. Сега отново виждате най-интересните моменти. Тук едно от хитрите изпълнения тук на Димитър Георгиев, но рядко са такива. Хубавия гол и на Георги Стоянов. Край на прекъсването. Доиграва се тази среща, въпреки че има още повече от 17 минути до края. Единствената въпросителна е с колко гола Локомотив ще запише поредния си рекорден. Вече наистина трудно е да се броят. 72-ри би трябвало да е пореден успех у нас.
Сега опитаха алеуп, но не се получи. Вече започват да играят с атракции за публиката. Георги Атанасов, красиво изпълнение, пореден негов гол. Десети вече. Прави разликата 36 на 16. Естина, тежки минути за Спартак. Сега градата, топката буквално кацна на нея след техничното изпълнение, но има възможност за още една атака. Сарийски сигнал. Поредна дълга атака за Спартак. Така и не успяха да намерят противодействие на тази агресивна защита на своите съперници. Като виждате къде ги пресират, още на преди 9-метровата линия. Пасив е вдигнат. Доста често се случва това при нападение на белите. Фаулиран бе сега Здравко Славов. И много красиво изпълнение на Георги Стоянов. Само по начина, по който се набира, усетих, че ще има такова изпълнение. Не успя да реагира по най-добрия начин. Тук обаче Ивайло Костов. 17-ти гол за Спартак. Виждам сега, че с номер 19 Благовест Димитров ще влезе в състава на Спартак. Подготвя се поне. Да, дава шанс на всички свои възпитаници. Весени Станко да се появят в игра. Не му става нищо друго. Чавдар Чернев. Много добро и красиво изпълнение. Тук, ако не се ложи Вангелов бе този, който завъртя топката толкова красиво в горния ляв агъл на вратата. 37 на 17. Така доста вяло и апатично ми се струва, че атакуват камбалистите на Спартак. Няма и тази агресия. Сега бе задържан. Буквално бе туширан там от Кирил Салов, камбалистите на Спартак. Но Георги Стоянов с топката като стена са хамбалистите на Локомотив. Ето сега пробойна. И да, добро, добре бе изведен тук Няголов. Първи негов гол. Виждате, в тази близо 40 минути от началото на двобой Няголов едва сега бележи първото си попадение за 18 на 37. Наистина много висока резултатност. В първият двобой бяха отбелязани общо 60 попадения, а до момента са 55. Има още 14 минути да се играят. Чавдар Чернев сега. Добре обаче застана Ерсин Хюсейн. Успя да блокира удара му. Вижте още къде пресира Кирил Савов пред наказателното поле на съперника. Технична игра на Няголов. За миг загуби контрола. Много здрава защита там на Чернев и на Костадин Иванов. Никакъв шанс за пилота на Спартак Димитър Стоянов, който бори се мъжки, но няма как срещу за двама здрави хамбалисти в червено и черно да пробие от там. Отново по същия начин продължават да опитват. Има три попадения до момента Димитър Стоянов. Твърде малко обаче. Сега Греда и гол с помощта на Гредата. Здравко Славов отбеляза първия си гол. 18-ти за Спартак. 19-ти, простете. Но разликата продължава да е отчаиваща. Лично аз съм впечатлен от Хамбри с номер 5. Така виждате с окрехкото усложение това момче. Димитър Грозев, но набързо отбеляза 5 гола. Много добре се позиционира и при контратаките. Сега отлична атака през центъра на тежкия пил от Костадин Иванов. Пети негов гол. 38 на 19 вече.
Определено това ще е, да не кажа, един от най-резултатните двубои в цялото ни първенство. Отново не се разбрах какво иска да направят в нападение хамбалисти на Спартак. Вдига ръце сега Димитър Стоянов. Чернев. Теодор Добрев. Дълго време. Да. Не се бе срещал с топката. Отново той. Опита се хитро да пусне топката през центъра. Разбрал неговия съотборник. Последно момент Стоянов протегна. Краки се намеси там. Не какво ще измисли Чавдар Чернев. Нещо доста нетипично, така дълга и продължителна атака за Локомотив. Сега наистина ще бъде спряна играта, за да бъде почистен терена, тъй като има опасност от неприятна контузия. 11 минути преди края, Спартак 19, Локомотив 38. Така че вече може да кажем, че шампиона и носител на купата на страната Локомотив се е устремил доста здраво към поредния си дубъл. Хубав удар отново на Грозев, внимаваше Ерсин Фисин. И топката бе хоп сега му. Пасив сега е вдигнат от Галин Караджов. Чернев веднага стреля, но покрай вратата. Ерсин Фисин сега ще успее ли с този дълъг пас. Много добра намеса на Грозев. Хвърли се буквално във въздуха, успя да боксира топката извън очертанията на терена. Славов. Града. Шанс за Локомотив. Сега добре се намеси и влезлия Благовест Димитров с номер 19 и той получава шанс за първи път от Веселин Станков. Доста здрав физически, макар и не много висок. Даря почивка Никола Карастенов, нормално на Георгия Танасов и на Балчев. Сега отново изстрел, добра намеса на Хюсин. Младия Димитър Николов, много млади играчи. Бяло, Здравко Славов. Тук е разредена отбраната и Славов бережи втория си гол. 20 за Спартак. Сирийски сигнал, тук бяха отсърени крачки. Почти на ходом вече се извършват атаките на Спартак. Сега отново отбелязваме, напомня за себе си Даниил Ангелов, четвъртия негов гол, 21 на 38. Ако не, друго поне на голове се нагледахме днес. Много прекъсване, Веселин Станков този път. Опитва се да успокои момчета. Малко повече от 10 минути до края. При такава разлика наистина много трудно се играе. И то срещу най-добрия отбор в страната. А вие отново се наслаждавате на красивите попадения, които днес не са никак малко. 59 до момента. Със сигурност ще видим и още до края. Така че определено мога да кажа, че това, ако не най-е в топ 3 на най-резултатните двубои от началото на шампионата. Видим, ще има ли смени сега в двата отбора. Не. Остава същия на терена. А в предишните двубои на предаването на B1B Action TV, надявам се, се останали с впечатление с отличната игра на вратарите, най-вече на тези на Спартак, също и на Локомотив. Днес обаче никой от вратарите няма ден. Почти всеки удар попада в мрежата, с изключение на вътре удара в градите и много малко добре намеси, но има и такива двубои. Грозев добре намери тежкия пил от Костадин Иванов, който бележи 6-ти гол. За него наистина впечатляващо. Прави резултата 39 на 21. Опитват сега да изтеглят своите противници малко
по-далеко от 6-я метър, но... Много добре подредени, просто... Отлична тактическа подготовка. Много красиво изпълнение. Най-сетне видяхме нещо. Събуди аплодисменти тук. Георги Стоянов от въздуха успя да реализира това добро подаване. 22-ри гол за Спартак и 6-ти за Стоянов, който се очертава отново като топ реализатор на Спартак. Сега Грозев. Загуби ориентация за момент Костадин Иванов и за него в късмет се чу сигнала. Чернев. Теодор Добрев. Доста пасивен напоследък и отново този път добра намеса на Ерсин Хисин, но убитата от него топка най-съобразен се оказа Чавдар Чернев. Втора забелязвам много дълга атака на Локомотив, което е рядко срещано. Не успяха сега да се ориентират. Цяло възможност за контра. Ще успее ли? Избързаха и в последния момент Кристиан Меториев с номер 7, който току-що е влязъл. Всички играчи буквално намериха днес място на терена за Спартак. Отново контра за белите. И бележи първия си гол Кристиан Меториев, който е 23-ти за Спартак. Виждаме, че и Локомотив вече не се напъва много в защита. Не както в началото. Успяваха се прибират по изключително бърз начин, много подвижни, с много добра физическа подготовка хамбарите на Спартак. Не случайно това е един от акцентите в програмата. Сега отлично изпълнение на Теодор Добрев. Доста дълго не бе белязал гол. Доста дълго. То си е направо първи гол за него в днешния двобой. Рядко получава 10 игрови минути. 40 за Локомотив. Вече надминахме резултатността от първия полуфинален плейоф. Припомням, 34 на 26 завърши той за Локомотив. С тези 60 гола вече имаме 63 попадения днес. Отбелязваме, т.е. след 5 минути ще обележим поредния рекорден. 72-ри, ако не се лъжа. Успех за Локомотив народна сцена. Сега отново младия Методиев. Добре се включва, втори гол. 24 на 40. 13 на 17 са попаденията през втората част. Ползва отново на Локомотив. Но оборотите вече... Стана традиция Локомотив, като почивката си осигури комфортен аванс и след това много трудно. Съперника успява да се върне в играта, да не кажем невъзможно. 11-ти номер сега бележи, 5-ти гол за Кирил Славов, 41-ви за Локомотив. Тук ще бъде повторено сега това изпълнение. Георги Стоянов отново. Прибори се сега за тази топка. Сблъска се обаче неприятно с съперник. Лежи на терена. Дали пък не е отново... Не, Теодор Добрев е това. Неволен сблъсък, разбира се, в борба за топката. Изправя се Добрев. Повтарям пак, много коректен двобой. Отлично се познават двата отбора и са, повтарям, приятели извън терена. По-малко от 5 минути до края. 41 за Локомотив срещу 24 на Спартак във втори полуфинален плейоф от републиканската ни хандбална група, който наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Сега опита много трудно изпълнение на Георги Стоянов с падаш лист. Така, на тази позиция не му се получи. Адмирации за опита. Трудно може да стане там през центъра в най-изгъстената отбрана. И сега и Никола Карастоянов или... Да, точно така.
Отново виждате го, недоволен, въпреки че отбора му води толкова убедително. Втори тайм-аут за него. Обяснява сега какво е трябвало да направи неговия хамбалис. Наистина, нито за секунда не търпи леко отпускане или подценяване. Вие отново наблюдавате красивите голове, в случая в полза на Локомотив. Виждате още грешка и при изнасянето. Тук набирането добре на Георги Стоянов. Край на прекъсването. 4 минути до края на тази среща. И ще успее ли Спартак поне да понамали малко тази отчаяваща разлика. Последните заключителни минути на двобоя. Отново красиво като замисъл, но много лошо като изпълнение. Сега фал в нападение. Теодор Добрев буквално прегази там Здравко Славов. И тук не успя да се разбере точно замисъл, какво искаха да направят хамбалистите в бяло. И много красиво изпълнение, вдига публиката на крака Костадин Иванов, седми негов гол. А може би му е най-резултатният двубой, 42 вече на 24. Получи топката на 6-я метър, много красиво. Сега Георги Стоянов веднага връща, също добро попадение. Но това на пилота на Локомотив. Добра намеса на младия Ники Петров, който се е завърнал на вратата в Спартак. Виждате колко бързо се развиват действията и пред двете врати. Буквално с един пас се стига до голова ситуация. Сега номер 19, първи гол за него, Благовест Димитров. 26 на 42, нов гол отбелязваме. Този път на Кирил Савов, трудно успявам вече да поддържам статистиката. Близо 70 попадения. Естествено не вярвам да има по-резултатен матч от този. Напреварва се в отбора, но пак казвам, защитата на Спартак е доста, така бих казал, като разграден двор в случая за Локомотив, докато червено-черните държат ниво и в фаза отбрана. Сега добро изпълнение отново на Кристиян Методиев, трети негов гол, 27 на 43, ето и 70 попадения до момента, сте видяли за последните 90 минути, наистина рядко срещано по нашите терени. Градата сега помогна на Николай Петров. Но при владяването на топката е извършено нарушение и Кирил Савов ще изпълни 7 метра ухвърляне срещу младия страж на Спартак. Бележи също много силен матч и за другия пилот. Защо силни минути за двата пилота на Локомотив. 7 гол, 7 има и Костадин Иванов, 7 има и колегата му на този пост Кирил Савов. Сега много красиво изпълнение на Георги Стоянов. 8 негов гол. 28 на 44. Станислав Добрев се завършва в игра. Отбелязваме и поредното попадание на Локомотив. 45-то вече. Последни секунди на тази среща. Видим кой ще сложи точка на спора. А иначе може да поздравим хамбалистите на Локомотив, които са вече финалисти и очакват своя съперник от двойката между Добружа и Чардафон. Добиш ли и Ворец една 0 победи. Играе се до два успеха. Ако се стигне равенство там, явно ще има трети матч. Ако Габрово победят днес, ще има трети матч отново в Добрич. Сега отбелязваме добро изпълнение на Здравко Славов. 29-ти гол за Спартак. Веднага Локомотив връща чрез хамбалиста с номер 99. 46 на 29. Последни секунди. Ще има ли още един гол в този двубой? Сарийски сигнал. Не, това е крайният резултат.
29 на 46 Локомотив Варна, шампиони носител на купата, победи своите съграждани от Спартак убедително във втория полуфинален плейоф и се класира убедително за суперфинала, докато за Спартак след това отпадане остава да чака загубили от двойката между Добруджа и Чардафон, за да се бори за бронзовите медали. А докато наблюдавате най-интересните моменти от този двобой, ще се опитам да взема мненията и на двамата старши треньори на Локомотив и Спартак. Пред мен е щастливия наставник на Локомотив Никола Карастоянов. Честито, вече сте финалисти. Предполагам, сте доволен от резултата, въпреки че имаше отново критики. Благодаря. Да, доволен съм от резултата. Мисля, че подходихме много сериозно към мача. И показахме, че сме по-добрия отбор и че заслужаваме да продължим към финала. Така че доволен съм от момчета. Раздарах. Имахме един спад така за 10-15 минути, но не се отрази много на мача. Като цяло съм много доволен. Отново ли се получи дербито за Варна? Ами няма как да се получи дерби за Варна. Видяхте, при резултат 20 гола за нас, играчите на Спартак почват да правят китайски и така нататък. Абсолютно несериозно отношение. Не знам изобщо за тях по-важно е да вкарат ефектен гол или да се научат да играят хандбол. Нямам представа тяхна работа, но разочарован съм от тяхното отношение към това варненско дерби. Пореден дубъл се очертава за Локомотив. Имате ли избор между Добруджа и Чардафон от другата двойка? Не, нямам никакви предпочитания. Надявам се да спечели между тях двата отбора да спечели по-добре, за да може да станат по-сериозни мачове и да е така да направим и красиви финали, за да може да така да привлечем повече публика към нашия спорт. Аз се надявам отново дубъл да постигнете и най-сетне да го покажете това, което можете на европейска сцена. Всички това се надяваме. Наистина пожелаваме си да спечелим първо финалите и после съответно да се представим много добре на международна сцена. До мен вече е наставника на Спартак Веселин Станков. Загубихте този втори полуфинален плейоф. Така отново не се получиха някои неща, но видяхте ли нещо хубаво все пак в играта? Много резултатен матч. 75 гол. На полувремето интригата според мен беше приключила. Честите победата на отбора на Локомотив. Пожелаваме успех на финала. Така, вече е цяло ви сте насочени към битката за бронзовите медали. Имате ли избор между Добруджа и Чардафон по-така добър за вас или? Не знам резултата от тяхния матч. Когато го науча, ще коментирам по-обстойно. Все пак бих казал като цяло добър сезон за Спартак. Ами вижте какво. Спартак успява влезе в четворка за купа, четворка за първенство. Това само и отбора на Локомотив направи. Участвахме в двете и купа и първенство, бяхме в четворките, сега въпросът е вече вътре, докъде ще ни стигнат силите да завършим. Пожелавам ви успех отново като миналата година, поне да завършите като бронзови медалисти. Това беше Веселин Станков, благодаря му, а от мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.